науката, история е точна наука. Там има факти. Особено от 19-20 век има хиляди документи. Имате документи на чужденци. Няма нужда да идвате в София да четете архивите или да четете изданията в София, книгите в София. Науката, история е точна наука. Там има факти. Особено от 19-20 век има хиляди документи. Имате документи на чужденци. Няма нужда да идвате в София да четете архивите или да четете изданията в София, книгите в София. Българска работа.